Лошото време и непрестанният дъжд не попречиха на желаещите през уикенда да станат част от тържественото честване на най-големият празник в ловните среди – третият рожден ден на ловният портал БГ Лов. Мероприятието се състоя в отлично подбрана местност на територията на Лерада Пазарджик. Отбелязването на празника бе традиционно с провеждането на турнир за ловци с кучета, работещи със стойка по правилата на Свети Хуберт за купата на ловния портал БГ Лов. Броя на участниците бе внушителен – 90 човека, като част от тях се състезаваха с повече от едно куче. Всяка година посещаемостта се засилва. Предпоставка за това е отличната организация, строгите критерии на съдийския състав и демонстрация на професионализма на утвърдилите се през годините емблеми в ловната кинология. Поройният дъжд, който съпътства през цялото време мероприятието, безспорно оказа и своето влияние за представяне на участниците. В подобни климатични условия фазаните не излитат, а само бягат по земята. Перфектно подготвените кучета обаче не губеха следата и откриваха дивеча, което впечатли съдийския състав от Сърбия. След всички вложени усилия и напрежение през деня, гости и участници с нетърпение очакваха и най-важния момент – награждаването. В клас млади, като най-добре представил се бъдещ талант, купата отнесе куче Макс, собственик на господин Сашо Райчев. Първото място в клас открит и шампион на турнира стана Данислав Николов. Една от най-реномираните титли за принос в развитието на ловната кинология бе присъдена за втора година на господин Сашо Райчев. Какво е мнението на организаторите за протеклото мероприятие и как премина според тях празника, ще ни каже човека, за който лова не е само хобби, а и начин на живот. Днес се проведе най-важното събитие в ловните среди, празника на БГ Лов. Колко участника се включиха в него? Около 90 ловни кучета участваха днес в турнира. Бяха разделени в две категории – клас открит и клас млади. Като клас открит бяха две полета, впоследствие преминаха в три полета поради многото желаещи да участват. И в клас млади си имаше едно поле, което то е много важно, защото в него виждаме, там се презентират млади кучета, които те първо ще излизат на сцената на състезанията. И това е много важно като статистика за нас. В сравнение с минали години, доволен ли си, има ли по-голяма посещаемост тази година? Тази година е рекорд по посещаемост. Предната година участваха 62 кучета, както споменах, тази са около 90. Това е много радостно, т.е. турнира търпи развитие в положителна насока. Разбира се, аз като организатор трябва да мисля следващи години евентуално турнира да бъде провеждан в два дни. Тази традиция, която БГ Лов спазва, за да кани за клас открит съдии от други държави извън България. Разбира се, самите състезатели също искат да бъдат оценени от хора, от различни хора, от различни съдии, от различни държави, които образно казано проповядват различни стилове или линии в ловните породи, тяхната селекция. Все пак нашите развъдчици, ловци, кинолози презентират по този начин кучетата си сред хора, които са имена в техните държави. Тази година разликата от предните, друга съществена разлика е това, че много завишихме критериите. Тоест предни години така правихме някои компромиси в името на това ловците да участват в турнира, все пак да видят, че не е нещо страшно, че това е удоволствие, това е един лов на фазан, както всеки от нас излиза в ловен ден. Разбира се, спазват се някои изисквания, но след всеки състезател или участник бъдещ или за първи път, който участва, той може да прочете правилника няколко пъти, да обмисли, да го сподели с приятели, с хора, които са участвали, и по този начин нещата, когато му станат ясни, вижда, че е наистина удоволствие да участваш в този турнир. Разширен репортаж от събитието ще видите скоро в програмата на Хоби ТВ.